имат някои политически кръгове болната амбиция да опорочат изборите, защото разбират много добре, че те не могат да ги печелят. Какво направиха? На базата на някакви измислени НПО-та изскочиха някакви сигнали за социални мрежи и внушения, насочени към нас. И служебното правителство ги пое и сезира чак Брюксел, Европейската комисия, да активира европейските механизми за защита от външни хибридни влияния. Сега да ви питам, вие защо сте тук? Тик-ток ли ви накара да дойдете в тази зала или това, че се знаем повече от 9 години и работим заедно по важни за България въпроси? Ето това е тяхната логика. Това е тяхната логика. Опитват се и не знам дали съзнават какво вършат, омаскаряват България, че ние тук сме зависими от някакви влияния. Никой отвънка не може да дойде и да ни каже за кого и за какво да гласуваме. Това решаваме тук, ние българите. А същата тази политическа общност, която трудно събира 7% обществена подкрепа, която се срамува от нашата история, от българското знаме, от думичката родолюбие, която е страх да каже кой ни е освободил от турско робство, иска да направи така, че с тези 7% да управлява, като си мисли, че властта й се полага по право. На 19 април ще им покажем, че няма да стане по този начин.